Здравейте, скъпи зрители! Днес е вторник и вие сте с предаването на Среща с мен, Цвети Радойчева. Обичам да ви правя съпричастни към интересните разговори с моите популярни, успели и изявени гости, които всяка седмица са различни. Днес съм особено развълнувана, защото на Среща с мен ще бъде една от най-впечатляващите, привлекателни и сексапилни певици на българската естрадна музика. Тя е Кристина Димитрова. След минути Криси ще бъде в моето студио, за да си говорим за живота, музиката, любовта. А само преди няколко дни излезе и най-новата й песен и видео «Волна като ветровете», която вече покори сърцата на многобройните й почитатели, а ние с удоволствие ще я видим днес. И тъй като самата аз съм творец и високо ценя талантливите и духовни хора, днес моята втора гостенка е Людмила Хампарцумян. Тя е текстописец на най-продаваните картички Уникарт, които можем да открием във всяка една книжарница. Посланията, които Люси дарява с толкова много любов на хората, именно за най-специалните им дни, като рожден ден, сватбен ден, кръщене, ден на майката, извират от дълбините на красивата й душа. Не случайно търговците я наричат Богът на сватбените картички. Вярата й в Бог я прави смела. Обича да помага на хората от цялото си сърце. Затова и е избрала хуманната професия на медицинска сестра. Не пропускайте тази вдъхновяваща среща с нея след малко. Удоволствие за мен е тук в моето студио да посреща една от най-очарователните и сексапилни, аз го казах, певици на българската естрада, Кристина Димитрова. Криси, здравей! Много ми е приятно, Цвети, че и на мен в твоето студио. Също. Много приятно, романтично местенце, като теб самата. Благодаря ти. Не мога да не отбележа, че изглеждаш винаги прекрасно. И този път също много стилна. Обичаш различните туалети. Ти си типичната лъвица. Обичаш така да се грижиш за външния си вид. Да, току-що забелязах, че съм си забравила да си сложа сутринта бижутата, но много бързах. Иначе обичам да имам красиви пръстени на ръцете си. И без... Гледам, че и ти обичаш. Благодаря. Но, днеска, аз обичам. Така, и аз често ги забравям. Често ги забравям. Много, много натоварани дни тук последните дни. Но това е хубаво, да? Все пак, когато имаме повече ангажименти. Така човек е. Живее. Имаме динамика. Обичам динамиката. Понякога ставам доста мразелива, но сега съм в такъв период, в който съм динамична. Да, да. Това ни зарежда нас, творците. Така динамиката. Е. Някакси еднообразието, като че ли ние сме по енергията. Това може да ме убие тотално, нали? Защото аз цял живот вече 40 години съм на път, 40 години съм на сцената и съм постоянно в някакво движение, постоянно съм сред хора, в някакъв екшън. Така е. Постоянно се случват нови неща. Имаме нужда от това, творците. Определено нужда да имаме адреналин. Така е, така е. Ти не спираш да твориш музика. Сега имаш и нова песен, която малко по-късно ще представим на нашите зрители, така, защото имаме и една интересна изненада за теб, свързана с песента. Но пък кажи ми, определено си неостаряваща. Определено. така мисля, така те усещам. Но кажи ми, какво те вдъхновява да правиш нови и нови песни? Какво може да те вдъхнови? Еми, най-голямото вдъхновение това е любовта към музиката, към изкуството, към красивите неща. Аз съм от хората, които когато чуят нещо хубаво, като музика, това просто ме зарежда. Това ме кара да се чувствам щастлива, да се чувствам, че живея. Това е като някакъв стимул и аз самата да правя нещо. Аз обичам много да слушам музика. Постоянно слушам и на моите колеги, на български изпълнители, в световен план, нали, музиката слушам също така. От световен план, какво ти харесва в момента? Има ли нещо, което ти допада от световните изпълнители? Ами много, много. Да ти кажа откровенно, аз не мога да им запомня имената. Така. Обаче ми харесват, обаче ми харесват музиката, харесват ми песните, изтеглям си ги. Вече човек, знаеш, че има възможност. Абсолютно. По всякакъв начин. Добре, че има YouTube и, нали, да, въобще интернет. Така. Можем да си слушаме всичко. Така че постоянно слушам. Харесвам и новата модерна музика. А какво мислиш за българската нова музика? Има много хубави попадения.
Има и такива, които са си еднодневки. Излизат днес, утре ги забравяш, някакви песни звучат, не можеш да ги разбереш точно за какво и да реч. И значи за младия изпълнител това не ми харесва, че те си мислят, че могат всичко. Могат да напишат музика, могат да си напишат текст, аранжимента, всичко, да си направят цялата песен. Ама това не е така. Това не е така. Не винаги се получават нещата. Чак толкова до такава степен таланти не се раждат по път и над път. Така че нали, имаме си прекрасни композитори, прекрасни текстописци, аранжори и е хубаво да се работи в екип. Аз винаги съм обичала, защото и аз понякога съм се опитвала да композирам. Това ще я да попитам. Да, имам между другото и една песен, която е по моя музика. Тя е в един албум включена. Ама преди 15 години, примерно. А може повече текстове или музика? Не, не, може музика. Би, музика твориш. Аз съм към така. Музиката съм повече текстове отворена. Текстове някак си не ми идват, обаче... Ти мисля, че имаш песни музики. По това да, музика. Да, да, и са много хубави, между другото. Последните, да, са еми, така. Благодаря ти. Аз повече се доверявам на композиторите и на текстописи, нали... Обичам да работя в екип. И работя с утвърдени имена, обичам и с млади автори да работя. Да експериментираш? Експериментирам абсолютно. Така е, да, така е. Така. Твоите последни парчета са изключително динамични, изцяло с лятно настроение. Ти си огнена зодия, обичаш лятото, сигурно ти е най-любимия сезон. Това е. Това е моят сезон. Това е твоят сезон. Аз обичам и другите сезони, но лятото като че ли е наистина моят сезон. Аз тогава цъфта и живея. И съм щастлива. Може би за това, че съм зодия лъв, да, и съм под знака на слънцето. Тогава е твоето време. Да, някак си прекалено много ми действа. И винаги през цялата година гледам да го следвам слънцето. А когато тук е студено, какво когато правиш? Когато тук е студено, гледам да отида някъде, където има слънце. И мисълта ми беше за това преди две години, може би вече две години стана. Минаха две лета. Издадах моят пореден, мисля, че 15-ти албум. 15-ти албум. Девети самостоятелен албум, всъщност, защото смятам и сборните, и тези, които са ми с Орлин Горанов, дуетните албуми. Сладките неща. Една песен, която много заобичах и която е много-много типично лятна. И реших в този албум, Сладките неща, да включа само летни парчета. Има и нови, съвсем нови песни, дори има някои, които все още не съм пускала като сингли. И съм включила и няколко от по-старите ми песни, които не са били чак толкова популярни. И така се създаде този приятен за слушане летен албум Сладките неща. Но пък новите ти песни са много хубави, тези, които са свързани с летните емоции. И сега много искам нашите зрители да чуят и да видят Фиеста на Кристина Димитрова. Отново слънце в очите ми блести, сърцето ми топти от страст гори. Солени капки по тялото се стичат, галят ме вълни, идваш ли? Жадувам с теб, лятно парти, гореща нощ, жадуваш и ти. Усмивка дай, вземи ми ръката, танцувай с мен, не дай му мисли.
Ах, страхотна, лятна, зареждаща. Изобщо на мен вече ми се приходи на море с тази песен, като я чух. Наистина, това беше нямаме... много емоционално и снимките ги направихме с, само с мои приятели, само които бяха във Варна. Кои приятели са включени тук в клипа? Както видя Искър Пецов, да. Краси Недялков, който прави... през последните години награди за изявени творчески личности. Той също ще ми гостува съвсем скоро, съвсем за да разкаже за неговите проекти. Да. И всичките модели, танцьори. Как подбираш аутфита си, дрехите в твоите видеоклипове? Това, което ми хареса. На пръв поглед. Харесвам нещо и казвам, това е за мен. А колко ми харесва, аз съм на същия принцип. Да. Питам си първо душата, интуицията, точно сърцето. Така, точно няма така, стилист. Пък и се съобразявам и какво ми отива в края на краищата. Нали? Гледам да не слагам някакви дрехи, които няма да ми отиват на мен и не са за мен. Въпреки, че обичах да хода с много-много къси рокли, вече... Теб ти отива и сега. Вече да малко дължината падна надолу. Но... Важното е да има тази искра отвътре, да, която е така, и жизненост, така. Която да, строи да, от теб. Да. Кажи ми ти каква беше като дете, малко повече ми разкажи кога за първи път излезе на сцена, спомниш ли си? Значи, моите родители казаха, че аз още, щом съм се родила, съм почнала толкова много да плача, че се казали 100% това дете ще пее. Няма как да бъде. Толкова съм била гласовита. И вече, когато така малко съм се осъзнала, малко по-голяма, малко, говорят и за 2-3 годишна, да. Много съм обичала да се воза в трамваи и в тролеи. Постоянно се возих, баща ми специално излизахме и къде искаш да отидем, не в градинките, отивам в трамваите, в тролеите, заставам на първата седалка и започвам да пея. И там си намирах своята публика. Да. Хората от превозните средства ме аплодираха и беше много забавно. Това просто си ги спомням тези неща. По-нататък бях много щура, много злояда, за разлика от сега. И от първи клас, тъй като нали, музиката беше в мен, аз имах желание за по-такива емоционални инструменти. Нашите искаха да ме запишат някакъв инструмент. На какво се свирила? И аз казах, искам да на ударни, на барабани. Ударни барабани. Ми каза, не мога да си да представя ти на барабани да свириш. И ме записаха на цигулка. При госпожа Дякова и до ден днешен си я спомням, един прекрасен преподавател. 8 години съм свирила на цигулка и това ми даде един страхотен старт за по-нататъка. Да имам нужното, нужното нали, образование, да разбира мога се. Да кандидатствам вече в консерваторията. Кандидатствах от първия път ме приеха и попаднах в класа на маестро Стефан Анастасов, който вече не е между нас. Да, един, Бог да го прости. Уникален, уникален човек. Значи той беше направо душа човек. И много, много работихме заедно, за което му благодаря. Там се записах да първият инструмент беше пиано. Колко се научих, не знам, но бях голям фен на Сузи Куатро и се записах да уча бас-китара. Аха! За съжаление, това... С ударните не се ли случиха нещата? С ударните не се случиха. Подмина. Цигулката много ми даде. Много ми даде цигулката. И на бас-китара свирих, но не станах професионалист в тази област. Да. Продължих си с пеенето. Да. И двамата ли родителите подкрепяха? И двамата родители, но най-вече баща ми. Той беше неотлъчно до мен навсякъде и дори на първите ми участия пътуваше навсякъде с мен. Прекрасно. Защото аз започнах някъде вече нали, на 17-18, аз вече бях на голямата сцена, да. С най-големите оркестри тук на България. Веднага споменавам няколко, защото наистина това е гордо за мене. Оркестър София под диригентството на Димитър Симеонов, оркестър Метроном, Панайот Славчев, който той ме откри там като млад изпълнител и аз вече участвах на всичките големи концерти заедно с Васил Найденов, който и той набираше инерция тогава. Не по беше такава време. Голяма да, звезда. Да, да, да. Но нали, вече бях излезли първите му хитове. И оркестър Феротон на Тончо Русев и още много-много други. Пех по най-големите стадиони, пътувах и с цяла Европа с тези групи и беше един уникален старт за мене. Знаем много пъти, че родителите някакси всяват така в децата, особено в по-миналите поколения, да. Че музикант къща не храни. При теб имаше ли го това не. Нещо? Или не, пълно защото подкрепа? Аз съм следила гласа на майка ми. Тя не е била професионалист, майка ми съвсем друга област беше
Но таланта музикалния не е. Но да, аз това съм го казвала и по други интервюта, че аз съм родена топ център на София и кой откъдето минеш от там, да, идва в нашата къща. Майка ми готвеше уникално. Вече милата преди 2 месеца я изпратихме. Да, мога да я прости, знаем. Отлетя е. И дано да е на по-добро място. Но тя беше изключителен кулинар. И всичките ни приятели, откъдето и да минаха, идваха вкъщи или да хапнат, или да се веселят, да попеят. Имахме вкъщи и китара, да, и китари, и акордион, и пиано по едно време. След това вече аз се преместих и си взех пианото, нали, вече самостоятелна. Но моята къща беше абсолютно музикална. Ясно, че музикалния талант с музика. Си го наследила от нея, а кулинарните качества наследили. На никой не съм ги наследила, нейните не успяли. Не, професията ми не ми позволи да ги наследа тези качества, защото аз съм постоянно на път, постоянно се храня по заведения. И нямам толкова време да експериментирам. А когато искам нещо, мога да го направя и да го направя много вкусно. Но не ми е това приоритета и не ми е напълно, толкова вътре. Нали, така. Аз знае, че мъжете в твоя живот са ти готвили, продължават май, така да, се случва. Да, попадам на мъже и последният ми приятел, мъж, кой както иска, човека, защото ние имаме човека до мене, ние сме 30 години вече заедно, нямаме брак. Но пък това е най-дълготрайната ми, най-щастливата ми връзка в моя живот. И той много добре готви. Не готви всичко, но примерно аз обожавам паста и мога да ям всеки ден паста в най-различните и вариации. И там той е много добър, защото имаше бизнес в Италия и дори сме живяли. Аз не съвсем, нали, постоянно, но много често ходех там почти всеки месец. И това, аз съм страхотен фен на италианската кухня. Ето, виж, доказва се, че подписът не прави взаимоотношенията. Много пъти е абсолютно така. А бившият ми съпруг Иван Тенев, който е написал едни от най-хубавите стихове за песни, за мен специално и за дуета ни с Орлин, той готви всичко. И уникално. И почти няма ден, в който той да не ми се обади и каза каната на обяд, защото съм сготвил еди кво си. Примерно, вие поддържате хубави приятелски взаимоотношения. Точно така. Примерно, това е прекрасно. Пътпадъци с не знам си кво си или телешко с сини сливи. Все такива гурме ястия. Много, много готини. Така че има кой да ме нахради. Да. Или имам си любими заведения. И когато се наложи... ще направя някакъв ламинут вкъщи. Разбира се. Както казваш ти, Иван Тенев, всъщност вие сте били с идентична професия. Ето, допълвали сте се по някакъв начин, ти си била негова муза. Смяташ ли, че по този начин, когато хората са в една професия, по-бързо се изтърпват взаимоотношенията? Може да се каже, защото ние сме били денонощно заедно, от сутрин до вечер и в пътувания, и почти навсякъде. А да не говорим, когато и ревността е вътре в нещата. Той е доста ревнив. И може би тази ревност беше причината на нашия развод, да, така да се каже. Така е. Както се казва, аз обичам да казвам, никой никого не изоставя, хората не се разделят, просто всеки поема по своя път. А сега обаче сме изключително големи приятели. Прекрасно е това. И така, както той го казва, щастливо разведени сме. Щастливо разведени. Как хубаво звучи, много, много хубаво звучи. А кой ти е любима текст, който той е написал за теб? Така, можеш ли да ми кажеш любим твой текст на песен? Той е много, много... Те са толкова много, че като почнем от първия "Добре ми е така", това е една от първите ми песни. Една от първите ми песни. И всичките... Той има уникални попадения, като "Рицар без броня". Това са от по-старите песни, които съм записала в годините. "Рицар без броня", "Урок", "Липсваш ми", "Вчера, днес и утре". Сега последно време твори ли за теб или това са от по-старите? Да, разбира се, че твори. "Розо свят" ми е също така една от любимите песни. "Вечен празник".
Вечен празник. Да. Много е хубава. Да. А ти всъщност имаш много емблематични песни, които композиторката Мария Ганева е създала точно за теб. Така. А каква е връзката с Мария Ганева? Имате ли приятелство, освен професионално отношение? Мария още е на първата продукция в консерваторията, като ме чу, каза: аз, момиче, ще пиша за тебе. Тя не е много лесна, тя трудно избира. Трудно много избира добре да работи. Я познавам. Така. Аз съм минала през своите, така, по своя път в Музикалната академия също така. И съм и това беше, взела, да, това беше изпитите един... по пияно при нея. Точно зная. Така. Много един изискваща. Голям, много изискваща. Голям комплимент беше за мене. И тя много ме хареса. Нали, като стил пеене, като тембър на гласа. Тя те усетила по начин. Нея, с нея записахме доста песни. Много красиви. Една от която е Липсваш ми. Невероятно красива балада. Много песни. Имаме за цял албум. Кога ли ще го издадеме? Кога ли, да. Времето е пред нас. Ще се случи и това. А винаги ли си мечтаяла като дете именно за тази професия или някаква друга също така ти е била на къла? Дали си се двумяла какво да правиш? Абсолютно и категорично. Един ден? Абсолютно и категорично. Дори вече когато бях по-осъзната, моите родители ми купиха един грамофон. Нямаше тогава. Да. Това беше много трудно и да имаш ти грамофон. Това си беше абсолютен лукс. И ми подариха плочи на Лили Иванова, на Штурците, на Рита Павоне, си спомням. Това бяха и първите плочи. И аз с един микрофон, с един дезодорант на майка ми, и обикалях из къщата, пусках си и радио, и на най-различни езици. Да. Импровизирах си на какви ли на езици, при положение, че въобще не знаех никакъв език. И си пеех и цялата къща, и това си ми беше мечтата абсолютно. Много, много хубаво. Ти си дошла на този свят именно с тази мисия да бъдеш певица. Да, да, и аз така мога да кажа за себе си. Никога нещо друго не съм желала да правя. Още да, и успешно го правиш. Благодаря така, че... ти, благодаря. Още от първите 2-3 години, в които сме се поосъзнали какво ни харесва, какво иска сърцето ни. Кажи ми за прекрасната ти връзка и приятелска с Орлин Горанов и вашите дуети, които са емблематични и всички пеят и толкова много поколения ги обичат. Детски спомен. Аз, между другото, дълги години съм работила в пиано бар и това е песента, която всеки един момент, който я запееш, няма как да не въздейства на хората и да не пеят цялото заведение на нея. Така. Кой провокира факта, че вие ставате дует? В смисъл, вие взаимно ли се запознахте, решихте или някой ви запозна? Бях все още в консерваторията, учих и аз много обичах да посещавам нощни барове, защото имаше програми тогава, най-различни вариететни певци, и за мен беше много интересно. И аз обичах да посещавам всички барове, където пеят изпълнители, и точно до нас, защото пак да кажа, че съм от центъра на София, в бар София, който беше тогава се казваше и хотел София. Точно на коня, на площада, пред Народното събрание. И редовно ходех, Орлин пееше. Той беше при военните, мисля, че тогава. Да. Нали, работеше при тях и пееше нощем в този бар. И аз ходех, слушах го. И когато Димитър Пенев предложи тази песен да се изпее, двамата Иван така я слушах и казваме: май това звучи нещо по-дуетно. Дали да не предложим на някой. И аз тогава казах: ми има един много приятен глас и приятен мъж, който можем да му предложим. Всъщност аз вече се бях запознала с него. И тогава композитора и Иван му предложиха. Орлин се съгласи веднага, хареса му песента, но това не беше детски спомен първата песен. А коя беше? Ние записахме първо песента Сън, с която участвахме в пролетния радиоконкурс 1984 година. Тогава спечелихме първа награда на публика. Въобще първа награда спечелихме. Започнала е много-много успешно. Много ще продължиш да ми разказваш, голям обаче успех след рекламите. Ще трябва да направим една малка пауза и се връщаме с Кристина Димитрова да си говорим толкова хубаво.
Продължаваме нашия разговор с изключителната Кристина Димитрова. Криси, преди рекламите те попитах всъщност за това как сте се свързали с Орлин Горанов, как е започнало всичко в музикално отношение. В тази връзка ти ми каза, че много дуети сте изпяли. Първата е била Сън, всъщност. Точно не е така, детски, да, спомен, да, най-известната. Не, не. Не, и още веднъж да спомена, че песента Сън ни стреля директно на първо място. Награда на жури, награда на публика, и тогава авторите на песента казаха: ма вие, след като имате толкова голям успех, това няма да е нито първата, нито последната. И тогава започнахме да записваме детски спомен с днешна дата, ако си влюбен, и направихме набързо два албума с Орлин. Българските и... Албано и Ромина Пауър. Направо. Да, интересното при нас е, че сме той е високия глас, аз съм ниския. Защото обикновено при дуетите, нали, жената е високия глас, пък мъжа е ниския. При нас е обратното и така доста интересно звучи. Та така. Това беше нашата първа среща. След вашите дуети, той всъщност има дуетни, доста дуетни половинки. А той е от големите кавалери, след... който не отказва. След... който предложи му с удоволствие ще изпеете. Ти ревнива ли си? Ревнива ли си към неговите дуетни половинки? Не, не, в никакъв случай. Всеки може да прави каквото. Ние сме си отделни изпълнители. Аз също имам дуети с други мои колеги, но най-успешните... С него. С него, да. Те са наистина емблематични. Така. Факт, ще останат изобщо в българската музика. А сега много искам да чуем тази прекрасна песен «Сладките неща», която всъщност е и заглавието на твоя албум. Точно така. Точно така. Хайде да чуем «Сладките неща», да видим прекрасното видео на Кристина Димитрова. Love.
Ех, всички си мечтаем за лято. Продължаваме с Кристина Димитрова да си говорим. Криси, тази песен е много динамична. Сладките неща се казва. Ти обичаш ли сладки неща? И как поддържаш форма? Ами, обичам естествено сладки неща, но... Ограничаваш между другото, се? Между другото съм по-фен на солените и на киселите. Така ли? Да, не знам защо. Това ти е вкуса. Но най-любимото ми сладко нещо, примерно от сладкишите имам предвид, това са палачинки с нутела. Много обичам. Сама ли си ги приготвяш? Не. А, приготвят ти ги. Е, истинска сладолетка. И малко сладолет. Истинска сладолетка. Много обичаш да пътуваш, имаш много хубави снимки. И сега искам малко да покажем нашите зрители от твоите пътувания на по-екзотични дестинации. Да. Къде най-много обичаш? Както ти казах, хода след слънцето. И търся през зимата екзотични места, през лятото съм или по нашото Черноморие, или в съседните ни Гърция, Турция. Да, или да, въобще да. По Средиземноморието. Кое е мястото, което ще посещаваш и пак и пак? Много ти е харесало. Сега съвсем скоро бяха за втори път в Занзибар. Там ти харесва. На мен много ми хареса там. Да, много ми харесва... Въобще и хората, харесва ми храната, харесват ми... Какви са хората там? Много са добронамерени, са душевни, изключително добронамерени и не ти досаждат, като на другите подобни такива места. Пожелавам ти да имаш възможност пак и пак да се връщаш по любимите Куба, ти... Куба е една от любимите ми дестинации. Четири пъти съм била там и пак с огромно желание искам отново да се потопа в кубинските ритми. Там е уникално, защото отивам да танцувам. Отивам, чувствам как истински живееш. Ма толкова, да. Толкова и яко, толкова е красиво. Музиката е навсякъде и танците. И свободно. И любовта. Да. Няма и преднамереност за хората, не, няма не. Злоба, няма не. Това оглеждане. Въпреки, че самите че кубинци са малко комерциални, но затова е друг въпрос, няма значение. Сега, остави кубинците, ти имаш нова песен, на Волна като ветровете. Съвсем скоро излезе тя и сега много искам нашите зрители да я чуят и да я видят. И след това имаме една специална изненада за теб, защото тук е един много, много специален човек, който е участвал в песента, в нейното създаване. Хайде да видим Волна като ветровете, най-новата песен на Кристина Димитрова. Сякаш светя, наметнала нощта суетно и деликатна като цвете. По уличките се препъвам, в купчина спомени и штрихи, в ухание липово потъвам, но около е много тихо. И само стъпките се чувам, отрекваш ли по тротуара, вървя към теб и да сънувам, и спих вълшебната отвара. От няколкото малки глътки се чувствам толкова пияна, в бутилката на битието за друго място не остана. Сякаш светя, наметнала нощта суетно и деликатна като цвете. По уличките се препъвам, в купчина спомени и штрихи, в ухание липово потъвам, наоколо е много тихо. И само стъпките се чувам, отекваш ли по тротуара, вървя към теб и не сънувам, свих вълшебната отвара. Чувствам толкова пияна, бутилката на бия.
сънувам, заспих душевната отвара. От няколко дълги глътки се чувствам толкова пияна. Бутилката на битието за друго място не остана. Волна като ветровете, най-новата песен на прекрасната Кристина Димитрова, Криси. Сега ето и нашата изненада. Тук е композитора на песента Иван Кръстев. Здравей, приятно ми е много да те видя. Здравей, Цвети. Наистина много ме изненадахте. Иван, ти как долетя от Варна? Направихме изненадата. Наистина много, много, много приятна изненада, много се радвам. И тук в ефир тогава аз... Трябва да има такива моменти. Аз искам да му благодаря за тази прекрасна песен, за това, че си написал такава прекрасна песен за мен. Фантастична е, вече ми е в графа любими и искрено ти благодаря за този музикален шедьовър. То е взаимно всъщност, защото и аз искам да и благодаря на Криси за отношението към моята музика, за отношението към стиха на Джина Дундова, за отношението към аранжимента на Йордан Данев и въобще за целия поглед към песента, за клипа, който е направен по нейна идея изцяло и е много красив. Много красив. Те първо ще ми разказвате. Бързам да те попитам. Тази песен специално за Криси ли беше написана или просто ей така седеше и дойде при Криси? Специално и нарочно е написана за Криси. Нарочно. Самоцелно за нея. Да. Мислене се обади и ми каза, има една песен, която съм написала специално за теб. Дали ще ти хареса? Аз, чувайки я от първо слушане, много ми допадна и казах, това е абсолютно песен написана за мен. Усетил те. Аз обичам да казвам, че песните са като дрехите. Така? Трябва да е удобна на изпълнителя. Трябва той да се почувства като в удобна дреха. Да може да си плува спокойно в нея. Чувства щастлив в тази песен. Точно така. Няма нищо лошо, ако предложиш на някой артист песен и той ти откаже или ти каже не е за мен. Но обикновено композиторите чуваме предварително човека, който ще я изпее. Нейният глас на Криси е звучал в твоето съзнание със сигурност. Разбира се. Си изкомпозирала песен. Да, разбира се. Че хубаво. А с кого работи по този красив видеоклип? Разкажи повече за целия екип, за текстописица също така, аранжора, кой е на песента. Ами вече, добре, нека да свършим и с екипа около песента. Да. Джина Дундова е текстописеца, една много приятна дама, за първи път работя с нея и бях изключително шокирана от нейната професия всъщност. Тя е детски невролог по професия. И професионален поет също. И професионален поет. Да. Изключително сладка, романтична дама. Толкова романтична и песента. Да, такава и романтична и песента. Точно такава нотка носи. Йордан Данев, който също е от Варна, е аранжора на песента и също така... И той е изпълнител на партията на акордиона. Това е интересното, че той свири през цялото време в песента. Всъщност, защото водещото е акордиона. Взима дейно участие. Защото ние сме го мислили като стил да бъде леко с привкус на френски шансон. Да носи една лекота, една фриволност. Да. И много подходящо наистина за гласа на Криси. Изключително красиво звучи песента. Видеото също така разказва и за видеото. Сценария е мой, както Иван. Иван. Общо взето, аз винаги така си измислям историята около... Или дори да няма история, къде искам да се снима. Визуализираш ли си го преди това? Виждаш го? Давам идеи. Естествено, че винаги последните ми клипове, всичките, които сега ги изгледахме, те са на Радостин Събев, Шошо, с когото работя в последните години. И двамата имаме еднакви виждания. Аз като му кажа дадена идея, той каза, много е готина, или той предлага. Аз се съгласявам веднага, защото той има прекрасно виждане и много точен поглед и за камера, и за всичко. И така, между другото, както виждаме, тук има есенни листа. Песента, това щях да те попитам. Песента започнахме да я снимаме през октомври, началото на октомври, но след това имах неприятен момент в моя живот. Както споменах вече, майка ми си отлетя. Аз преустанових този процес на снимане, трябваше да се грижа за нея. И вече в февруари, когато
се случиха лошите неща. Изчаках още известно време и реших, че тази песен ще я посвета специално на нея. Метафорично казано, защото нали, в текста няма нищо по принцип за майката, но тя наистина беше много волна и се отлетя като един вятър, дето се казва. Така че за мене тази песен винаги ще ми напомня за нея. Да, защото именно в този период са се случили нещата така, и това е посланието. Точно да. Така. И след това продължихме. Исках задължително да има валс. Потърсих Ден студио. Много бързо се свързах с Василис. Валс, обаче, който се роде Василис. Много с аржентинска милонга, както да, наричат да. Тяхното танго. Точно така. И да. Поканихме една професионална двойка от балет Арабеск. Чудесно. И така, моят кавалер е професионалист също така, но той е преподавател по аржентинско танго. Трябваше да направим нещо между валс и... Ами аз ходих няколко пъти, защото ми беше много интересно по принцип. Да. Аз съм си танцувална, нямам проблем нали, с танците. Не всичко танцувам перфектно, но определено. Какво най-много обичаш да танцуваш в тази връзка? Латино най-много обичам. Музика, да, на душата ти. Затова ти казах, че обичам да хода и по Куба, и да. В Доминикана много да. Често хода. И специално за да танцувам. Спомняте ли си първата ви среща? Кога се срещахте за първи път в живота? Да, аз си я спомням много добре. И аз си я спомням много добре. Добре. Разкажете ми. Това беше на един концерт на Криси във Варна. Беше свързан, мисля, с Варненско лято и с всички тези летни точно. Изяви на артисти. Аз съм от Варна. Да. Това трябваше да спомена първо. И просто изключително впечатление ми направи нейната сърдечност и това, че е много истинска. Много, не само, че е естествена, една много красива жена. Естествена, именно такава но, е. Много талантлива, да. Много истинска, много сърдечна. Много и така си пожелах, пожелах си да стане песен за нея. Обаче трябваше да дойде момента, в който да се направи тази песен. Ами аз пък съм много горда, че имам песен от Иван. Чакай сега да ти върна жеста, защото той е популярен не само тук в България. Той е писал песни и е работил със световни звезди. Можеш да го споменеш без да скромничиш. Много е скромен. Много е скромен. Да, работил съм и с Хулио Иглесиас. Да, с Марта Санчес съм работил. Създател съм на триото Трите Сопрана, които бяха предназначени за работа и за доколкото концерти. Доколкото знаю, оперна музика изпълнявате. С трите тенора, с тримата тенори, големи тенори, нали, да. Оригиналните тенори, говоря за Пласидо, за да. Павароти, за Карерас. И да, не само оперна музика, абсолютно всичко. Даже имаше неща, които трябваше с един аранжор, много добър аранжор, аржентинец Бебо Силвети, да ги преправим и да ги направим да звучат популярно. Въпреки, че са оперни арии, примерно арията на Тоска, Виси Дарте, Виси Даморе, бяхме я направили в един такъв малко по-шлагерен вариант. Много интересно да. Би звучало това. Да. Невероятен е, невероятен е. Да. Освен това, широко спектърен, защото съвсем скоро пък издаде албум за най-малките, за мълчуганите. Да, да. Един много готин албум, който и аз получих подарък за моето внученце. Да. О, да, няма как да не споменем. Ти си горда, горда баба. Баба не мога да те нарека в никакъв случай, много ми е, но много ми е както приятно. Се казва, баба само на внучето. Да, да, нали баба така? На внучето, само на внучето, но по принцип не. Какво... Това не е срамно. Да, не е абсолютно срамно. Това е дори... Това е титла за мен. Да, абсолютно да. Титла. Да, точно така е толкова приятно, толкова приятно, не е толкова малко същество. Различна ли е любовта към внучето от тази към детето? Кажи ми, как усещаш ти нещата? Много е, имам чувство, че е по-силна, не знам. Всички много казват е, така. Много е всеотдайна, поне от моя страна е направо вманячена, бих казала. Еха! На какво обичаш да играеш с него? Как общувате? Ами на всичко. Аз просто се вдетенявам тотално. Вдетенявам се и съм... Все едно съм на неговата възраст. През цялото време дори говоря като него. Е, страхотно. С друг тембър.
Пешни му, той има ли музикални наклонности? Абсолютно. Как, дори сега съвсем скоро му бях пускала на Иван едни записи, в които го записвам, когато той заспива. Заспивайки и събуждайки се, той композира. Той си се приспива сам с приспива негови с песни. И от моите деца, единия ми от близнаците е така. Ето кого е наследил таланта, твой внук. Мисля, че Дамян се казва, нали така? Да, проверено е вече. Зная името му. Дай Боже да е жив и здрав. И ти да му се радваш много-много дълги години. Да продължаваш да твориш хубава музика, да създавате, да творите, защото това е всъщност божествената енергия, която живее в нас. Криси, изключително приятно ми беше. Ти си прекрасна, сърцата и изключително истинска. Изключително истинска. Иван, много ви благодаря и на вас за тази изненада, която направихме на Криси. Отново ще ми бъдете на гости, сигурна съм, при нови проекти, които предстоят. Криси. Разбира и страхотни пътешествия на теб. Желая много хубави емоции. И сега вече дойде време и за нашите подаръци към вас. Беше ми изключително приятно, Криси, че беше мой гост. Освен изненада и подаръци. А за Иван също имаме, разбира се. Желая ти на теб много здраве, щастие, да се радваш на малкото внуче и да прекараш страхотни емоции на твоите пътешествия. Много творчески проекти за напред, да творите музика, защото това е божествената енергия, която протича през нас. Благодарим ти, Цвети. Пожелавам ти страхотен хит. Съвсем скоро разбрах, че ще имаш нова песен, така че да имаш голям успех с тази нова песен. Има нужда от хубава българска музика. Разбира се. Така е. Уважаеми зрители, това беше изключително приятният разговор с Кристина Димитрова и Иван Кръстев, този прекрасен музикант. Благодаря ви много. Скъпи приятели, тук при мен е вече моя втори гост днес на среща с мен е Людмила Хабърцумян. Тя е текстописецът на картичките Уникарт, най-разпространените картички по всички книжарници. Здравей, Люси! Много ми е приятно, че си при мен тук. Скъпи приятели, какво мога да кажа преди да започнем разговора? Една дама, с която се запознах и която усетих като душа, изключително сърцата, отдадена на всеки, който среща, бих казала, с много голяма любов. Аз така те усетих, Люси. Точно, и именно такъв човек си, защото видях във времето всъщност каква си и много искам да споделя твоето творчество и всичко, което си ти с нашите зрители. Как си днес? Много добре, чудесно се чувствам. От сутринта съм се заредила с положителна енергия, още откакто пътувам в Камбая. Как се зареждаш сама с положителна енергия? Ами ще ти кажа. Първо, като се кача, примерно в трамвай, наблюдавам хората. Така. Естествено, най-много ме вдъхновяват младите хора с техните закачки, с тяхната красота. Понякога, нали, просто виждам влюбени. Другото, което правя е, че слушам си музика. Много обичам народната музика. Ах, ти ми каза, че всяка сутрин слушаш със слушалки в превозното средство народна музика. Точно така. И си попаднала на точното място, всъщност, защото нашата телевизия така уважава народните традиции, българската народна музика и... Да. Най-много обичам Канарите. Така. Нали? Защото съм израснала в Пловдивския край. Аз много се гордея с факта, че съм израснала на село и съм живяла на село. Село Градина, Пловдивско. Да. Баща ми беше свещеник там. Значи си възпитана именно по религиозен начин и това много ти е дало за живота. Много любов в теб е посяло. Точно така. Какво научи най-ценно от твоя баща? Разкажи ми повече за детството. Ами, какво да ти кажа? Той беше истински духовник. Най-ценното, което са ми дали моите родители, е не само вярата в Бога, ами, как да кажа, да се прощава. Нали, учили са ме, че трябва да се прощава. Много пъти през моя живот, през цялото ми ежедневие съм чувала думите на моите родители: не съди, за да бъдеш съден. Това са думи от Библията. Аз съм израснала с това. Дори татко, когато са били постите, те са спазили моите родители всички пости, той е говорил, проповядвал в църквата, че не е важно да се спазва буквата на закона, а да се опиташ по времето на поста просто да не обиждаш никого, да бъдеш добър към детето си, към съседа си, да бъдеш честен. Винаги на преден план духовното е излизало.
а не да спазваш буквата на закона, днеска си хапнал нещо и вече, нали, голяма трагедия. Не това е било важно. Беше истински пастир на стадото, така да се израза, техен приятел, той обожаваше хората. И те го обожаваха. И ти обожаваш хората. Точно така е. И започваш да твориш стихове, да, от 2011 година. Си текстописец на Уникарт. Картичките, които всеки от нас си е купувал и е подарявал на любими хора за рожден ден, за любим празник на майката, за сватби. Особено си увековечена, бих казала, с това признание от търговците, че си богът на сватбените картички. Спомниш ли си първия стих за сватба, който написа? И кажи ми нещо повече, разкажи, разбира се, за твоите текстове. Ами, на първия в момента ми обягва така, но на много с огромно удоволствие написах един текст, който имаше една серия с хумористични, така, да, хумористична насоченост. Господин Базлянков, може ли да му кажем това? Разбира господин се. Базлянков каза, че иска да направим една серия по карикатури, така да се каже. И той ми праща дизайните на почтата и аз се вдъхновявам от всичко, което го има на картичката и, нали, съответно му пиша текст. И първият текст, който така много ми хареса и се продаваше, беше така: картичката е една червена, на червен фон, и мъдожени се булката, така през нея да се целунат, но не са се целунали. Да. И моят текст беше следния. Той тръпне за момента на наслада, да вкуси от жената си млада. Тя най-сладката целувка му е обещала за награда. Какво парче от тортата и на кого се пада, само късметът ще реши, ала и той понякога греши. Защото откак свят светува, откакто брака съществува, разумният мъж яде онова парче, което жена му отреде. Което жена му избере. Честита сватба. Колко хубаво, и наистина има много истина в това нещо, защото, както се казва, жената всъщност, нали, мъжа е главата на семейството, но жената е врата. Тя е тази, която навигира какво да се случва, но е прекрасно, когато всъщност има една хубава симбиоза, хармония и така свързаност между хората, разбирателство. Но жената е основата. Жената тя създава уюта. Така е. Чувала съм от възрастни хора, че обстановката в една къща, настроението в семейство зависи от характера на жената, не на мъжа, да, а именно на жената. Така е. И ако ме позволиш, ще кажа което го написах на една моя прекрасна, изключително добра колежка, добра по душа, Мария Димитрова, това медицинска сестра. Това е любимото, което си написала за нея? Да, аз го написах за нейните деца, които не ги познавах, но моята любов към тази колежка, аз я трансформирах, нали, към нейните деца. И текстът е такъв. Първо дойде любовта. Тя не иска да бъде сама. Две сърца държи за ръка и осветява пътека една. Заедно в брака вървете полека. Нека това да е вашата пътека. Пътеката на любовта. Много, брака, много прекрасно. Да, между другото, аз с нощи, когато си проведахме един разговор с теб, прошка, да, любов, да, да, най-хубавите неща, прошката, които идват, най-хубавото нещо, сърцето. Но наистина, да, трябва да си зрял, трябва да си мъдър, за да можеш да простиш. И така си във връзка с самия себе си, да можеш да простиш на себе си много неща, които си направил, съгласна, когато съм, може би не си бил точно на това ниво на осъзнатост, на което си към този момент. Затова прощаваш първо на себе си и тогава отдаваш прошка точно и на другите. Така. Знаеш ли, да, сега продължавам абсолютно с това. Абсолютно си ме усетила, да, много, да, добре. Да. С нощи с теб си говорихме много сладко преди нашия разговор днес. И аз ти казах нещо, което искам да кажа и на нашите зрители, че до сега, до този момент, аз никога бих казала, че не съм настръхвала и не ми е влияло така емоционално, например, някакво стихотворение или текст. Както музиката, нали? Музиката ми влияе. Но за първи път твоите неща ми повлияват и аз настръхвам, когато ги декламираш. Това е моята цел. Аз започнах да пиша за моите колеги в кръвния център. Така ли започна всичко? Да. Разкажи повече. Точно така. Ами, значи, удаваше ми се да пиша хумористични текстчета и започнах да ги забавлявам, така да се каже. И сега ще ти разкажа една история много сладка. Преди аз това пиша... само да кажем, че ти си медицинска сестра. Точно така. С една изключително хуманна професия. Точно така. И всъщност започнала си първо да пишеш за твоите колеги. Точно така. Тогава е дошло това желание и си започнала професионално. Точно да се така занимаваш. С изключителен кеф. И какво? Моята шефка е Лавица. Да. И тя
Люси, напиши ми, Люси, напиши ми. И аз казвам, ми добре, ама после да не се сърдите, нали? И тя вика, не, не, няма да се сърди. Mm-hmm. Сега то беше много дълго, аз не го и помня. Да. Но най-накрая импровизирах. Значи отдава ми се, сега ми даваш задача, аз след 5 минути съм готова. Толкова ли бързо идва вдъхновението? Много изключително бързо пиша. Това е наистина... И тя казва, страхотно. И аз вече нали, пиша, нали, всички се смееме на рапорта. И аз си казвам така, да спирам ли вече? В очите и се опитвам да чета, човече. От силно вълнение сърцето ми се е свило. Нали, няма да ме схускаш, котенце мило. Тя, нали, е лъвица. Така. Обаче тя на другия ден ми носи едно писмо. Тя го написала, обаче не може, нали, така хубаво да го напише кой знае какво. Да. И аз след две минути, буквално след две минути, измислям веднага. Да. И казвам, шефка, шефка, искаш да се дуелираме с Рими, но че си достойна за моята шпага, покажи ми. Кой по-добре с Римите от мен борави? С мене могат да смерят само сценаристите на Слави. Еха! Страхотно, страхотно си. И тя, вика, не, не, не мога. Какво най-често те вдъхновява? Какво може да те запали така да се появи тази искра на вдъхновението за писане в теб? Най-много от всичко ме вдъхновяват хубавите чувства, добротата. Тя не е постоянна величина, но когато някой е бил лош, постъпил е неправилно, но когато го видя, че той постъпил добре, това толкова много ме вдъхновява. Добротата. Значи в Библията има едно изречение, надявам се да го цитирам правилно. Каква полза за човек, ако придобие цял свят, а повреди на душата си. Така е. Душата за мен е най-важното нещо на света. Няма нищо по-важно от душата ми. Ясно на това мнение, че можем да направим компромис във всяка една област на своя живот и в професия, абсолютно, и в успехи, и в каквото и да било, абсолютно, финансова, да, но в духовната сфера, ако направим компромис, душата, там тогава вече душата става пагубно, защото много хора изпадат в депресии и за това и се разболяват, точно, защото нямат така любов. Нямат любов и преди всичко към себе си. Това е, аз говоря много с моите приятели, понеже много обучавам в кръвния център новите хора. Да. Нали, аз етикетирам кръвта и ги обучавам на тънкостите в професията и им казвам, че за мене всеки е ценен. Никой не може да замести друг. Ма те ми казват, ама Люси, ти си страхотна, ама ти си бърза, ама ти го знаеш, ама ти го... Ама вие сте ценни, аз не мога да бъда вас. Във вас има нещо, което е по-ценно от това, което аз правя. И не бива да гледа някой в мен. Не бива да се съревновава в мен. То дори не става на въпрос за това, че е по-ценно като съревнование. Да, всеки носи, да, своята идентичност. Точно така. И своята автентичност. Ти ми беше казала да напиша текст. Така ти е. Ми показа, даде ми вчера вашия текст. Ма той е страхотен. Ама аз толкова се кефя. И затова залагам на любовта. Да. Когато видя, че някой е по-добър от мене, той ме кефи. Страхотен е. Той те мобилизира, това мотивира, вдъхновява. Това не означава, че аз нямам стойност. Разбира. Всички имаме стойност. Именно когато имаш стойност, любовта, радваш на успехите на хората, радваш се на любовта, техните... Любовта трябва да живее в нас, така, за да се получат нещата към всяко нещо. Както ме посрещна твой екип. Да. Всичко. Те са много сърцати тук, да, при мен. Да, всички точно хора. Така. Да. Любовта е водещото. Така е, така е, Люс. Има една стара българска дума. Кажи му аго, да му стане драго. Точно така, защото всеки човек има добро мнение за себе си. Точно така. Аз така мисля. Да. И наистина, когато умееш да уважиш на първо място самия себе си, тогава ще уважиш и другите, ще оцениш и другите. Точно така. В България не има добротата. Да, има е добротата. Но няма самочувствието просто. Да, оттам идва тази злоба, оттам, да, идва това съревнование, да, което всъщност ни самоизяжда, когато ги изпитваме тези емоции. Точно, а идеята така е да, така, да въздигаме душата си с любов. Любов и с доброта, което пак, това, което казваш ти. Извинявай, нали, пак ще се върна на моята дейност, която е мое хоби, нали, извира от душата ми. Именно когато чета някакъв текст, преди да го пратя в издателството, аз го чета на колегите. Да. И когато те се разреват, когато на тях им хареса, ето, значи аз съм докоснала тяхните струни. Значи доброто в тях аз съм го докоснала.
То го има. И аз, когато ти ме покани, и аз веднага се вдъхнових и в бързичко написах, нали, едно стих, че моите стихче са кратки, както моя съпруг се шегува с мен и вика, ти пишеш хайко. Така. То е следното. Любовта, у всеки го скрита, ще я открия, щом душата му ме повика. Дори да е безмълвна, щом я има, аз към нея ще тръгна. Защото в това е смисъла цял, защото да се обичаме, в това е смисъла цял. Този дар Бог ни е дал. Страхотно. Това е. И божествено, бих казала. През теб наистина протича божествена енергия и ти... Това е смисъл на моя живот. Да. Аз силно вярвам в Господ Бог. Ти имаш наистина мисия да разпространяваш това творчество. Надявам се да стигне до душите на хората и да ги направи по-щастливи. Искам това, което съм написала за тях, да си го спомнят. Може една думичка да се спомнят през деня. Но да им е пълно сърчицето, да им е хубаво, така е, когато така помислят. Е. Абсолютно. Усещам по същия начин нещата. С теб се запознахме много, така бих казала, ненадейно на една екскурзия, но пък се усетихме от... Да, нищо случайно няма. Усетихме се от първия момент. Точно, душа с душа, бих казала, точно, защото телата ни нямат никакво значение. Точно, те са тленни, но душите ни се усещат. Да, те се усещат. И с теб се усетихме от първия момент. Точно, ти буквално за няколко минути ме изненада с едно прекрасно послание за мен, което ще се радвам да кажеш сега на нашите зрители, защото е изключително и много, много добре ме припозна. Точно така. Нали, слава Богу. То беше така. Понеже ти ми се много възхити и искаше да ме поканиш, аз не се смятах за важна. И ти пожела да ме покажеш. И аз ти написах следното. Благодаря ти, че ме хареса. Това докосна ме, щом наричам се поетеса. От очите ти, заради очите ти, топли и любопитни, думите затанцуваха в ритми. Попитаме, откъде черпа моето вдъхновение, навярно от твоето възхищение. Благодаря ти. Колко хубаво, наистина. Успяли сме да се свържем с теб и затова се получават такива красиви неща, само от хора, които наистина имат сетивата да усетят красивото, творчеството и божественото, защото всеки един от нас носи Бог в себе си и има божественост. Но е важно да го знае. Да, и красотата, изкуството е еманация на красотата. Красотата е във всичко, във всеки един човек, който изпълнява професията си с любов. Okay. Мен това ме вдъхновява. Гледам всеки ден моите колеги, те с различни професии, има лаборанти, медицински сестри. Техните професии не са известни, не са престижни някакви. Но те го вършат с професионализъм, с дълг, с любов. И всичко това ме вдъхновява. Абсолютно всичко. Това е най-ценното, да правиш точно това, така, което идва от сърцето ти и да ти носи удовлетворение. Да. Тогава можеш да се наречеш истински щастлив човек. Сега за всички зрители, една моя песен, вземи ми всичко за силата и вярата, която всеки един от нас притежава и носи в себе си.
Продължаваме да си говорим нашия вдъхновяващ разговор заедно с Людмила Хапарцумян. Кажи ми, злобата и завистта, тази, която буквално ни е заляла, бих казала, как противодействаш ти на нея? Ами как? Аз съм един обикновен човек и аз също изпитвам такива чувства и съм изпитвала. Пак прибягвам към религията, към това, което ни учи вярата – смирението. Смирение. Най-важно е да бъдем смирени. Това не означава примирени. Така. Права огромна разлика. Всички сме с достоинство, честолюбие, но да бъдем смирени пред нашето несъвършенство. Точно така е. Това е. Защото примирението е да оставиш да те мачкат, както да се казва, а смирението е да бъдеш с мир със себе си. Да бъдеш с мир. Кажи ми, ти много обичаш децата, да, изключително много имаш дъщеря. Да. Какво послание искаш да оставиш на поколенията след теб с твоето творчество? Ами, аз съм писала за децата по повод на картичките. Писала съм текстове за техните рождени дни. И искам просто да им покажа, че винаги има надежда да заложат на любовта, да заложат на доброто, да заложат на това да се образоват. Изключително важно. И че там е смисъла. Нали, ако има възможност да прочета... Имаме ли възможност? Бързичко ли ще бъде? Много искам да го чуем за децата. Кажи ни го. Значи, аз ще се опитам по памет да цитирам. Нали? Разбира се. За момчетата... Тинейджър и юноши, нали така беше заданието. Така. Мило сладко момче, рожденият ти ден дойде. Ще те похвалим навред, че си пораснал на пет. А ти за отплата да очароваш земята. Тъй както бързо растеш, похвали да събереш за отлични оценки, за множество фенки, за облекло прилично и поведение етично. И тъй някой ден всичко накуп, при теб ще се върне вместо при друг. Прекрасна си. Знаеш, че обичаш много да поздравяваш непознати хора. Обожавам, да. Това е изключителен позитивизъм, който ние също искаме да има повече хора, които наистина да се отнасят с добро и позитивизъм и към други. Беше ми изключително приятно, че беше моя гостенка. Пак ще те каня. Сега и нашия подарък... За теб, заповядай. Благодаря ти. Прекрасна си, Люси. Благодаря ти, желая ти много вдъхновение. Много нови идеи и Бог да бъде с теб. Благодаря ви. На всички вас благодаря. Господ е с вас. Дай Боже. Благодаря ви от сърце. Мили приятели, дойде краят и на днешната ни среща. Сърцето ми е изпълнено с вълнение, защото сърцатите разговори с моите гости ме карат да вярвам в любовта и добротата. Нека се опитаме да даваме без да очакваме, защото любовта не е нужда, а е преливане на душа за душа. И днес ви каня да поздравите някой случайно на улицата, да му се усмихнете, да му помогнете, ако има нужда, без да очаквате да ви отвърне. Това ще изпълни душите ви с удовлетворение и радост. Нека бъдем добри. Обичам ви. До нови срещи!